почвам. Значи ще ви запознаваме накратко с днешния управителен съвет, най-общо по две теми. Приехме бюджет за 6 месеца в приходната и разходната част. Имахме да уточняваме, както знаете, обявихме от последните заседания някои неща. Одобрихме подписването на договор между клуба и Националния клуб на привържениците за дистрибуция на стоки. Иван, ще ви запознаете. По първата тема. Пролетния полусезон, юни месец. $6,133,613, което значи, че имаме от 306,660. Обсъждахме как да от определени хора в разбира се. Предвидили сме 192 000. Смятам, че и може да направим достатъчно тази сума да нарасне с едно елементарно нещо, посещение на мачове. Също така стоки. Подхождаме доста амбициозно към фланелката за новия сезон. Правят се, имаме разни доуточнявания по проекта, който ще бъде. Очакваме май-юни да бъдат много активни месеци, свързани с продажбата. Не залагаме кой знае какви нереалистични цифри, но смятаме, че бихме могли тази година да постигнем доста по-висок приход от очакваното. Все пак обаче си даваме сметка, че има някакви неща, които не може. Имам приходи от реклама, от телевизионни права, трансфери и компенсации, пускани без трансферни суми, без компенсации. Имам пред юноши на Левски в други отбори, защото в крайна сметка те се обучават тук. И така, нататък по отношение на приходната част. Които имаме, дали сметка, заради това бюджетът заплати е вдигнат с 50%.
отговорности на двете. Ви дам разходите. Разходите са ни около 1 милион лева на година за двете школи. Тоест там смятаме, че могат доста неща да се направят, които чисто финансово да измислим как да подобрят нещата. Само ви давам като пример. Сегашните бюджети са одобрени, разбира се, от клуба. Базата ни на Герена струва 468 хиляди лева. На Раковски 160 хиляди 500 лева. Ами май това е по бюджета. А, може би ще има обсъжда се в новия бюджет, който ще имаме за следващия състезателен сезон, който мисля, че до началото на май или средата ще бъде приет. Ще има и отговорност на спортното ръководство, т.е. ще очакваме от следващия сезон конкретни ангажименти с приходи от спортна дейност. Т.е. това включва наградни фондове от участие в турнири, в случая говорим за европейските турнири, и разбира се трансфери на състезатели, т.е. работата на спортния щаб ще се оценява и от финансовите резултати, които постига, като това ще бъде така един доста водещ критерий, нали, извън общите неща, които, нали, прилягат на клуб като Левския, именно, нали, от класирането за европейски турнири още този сезон. Не може да допуснем чисто финансово за трета година да не участваме поред, нали, което предполагаме, че няма да се случи. Това е бюджета, може би. Ако имате въпроси или Пепи да добави нещо, като финансиране, Петър. Няма какво да се добави толкова драматично, но трябва да се има предвид все пак, че клуба изплаща и стари задължения, включително към НАП, така че това всичко влиза в бюджета, т.е. плащанията, когато се прави бюджет за 6 месеца, на пръв поглед той не е толкова ясен, колкото всеки би искал да бъде, тъй като голяма част от това, което разходваш, го разходваш за минали периоди, а именно, например, задължения към НАП. Така че това също се взима под внимание и то ще е предизвикателство най-вероятно и през следващия сезон. Това е по-скоро, ако има въпроси. Колко от тези пари по сезона ще отидат за изплащане на стари задължения? Моля? Колко от тези пари ще отидат за изплащане на стари задължения към НАП? От тези 6 милиона и половина? Но е да се каже, защото е описано 4-5 графи, да ти кажа. Тук въпросът е да става регулярно, което правиме до този момент, защото имаме конкретни задължения, свързани с лицензирането. До този момент сме брилянтни по тях. Имаме задълженията, мога да ти отговоря, колко са свързани, които касаят лиценза на Левски от тук до края на март, защото имаме съответните падежи и те са 57 000 лева само. Нали, стартираме от тази сума, която ти казах, от 2 538 000, която е от март месец миналия до сега, нали, е изплатена като стари задължения. Ние адски много политика на дългосрочна стабилност, т.е. да не застрашаваме Левски. И тук е важно как примерно ще харчим парите, които те първа ще влизат от допълване на капитала и така нататък. Нали, мисля, че Левски ще е много стабилен в това, което прави. Но свързваме с определени процедури, за това в някои суми не искаме да влизаме конкретно и говорим в общи рамки. Това не е свързано с някаква непрозрачност. Напротив, ние сме наясно, особено двете фенски организации, с всичко, което се случва, и така държим да няма никакви отклонения, за да не допускаме ситуацията от миналата година. Мисля, че до нея няма да се стигне. А има и текущи задължения към НАП, които ти вързват, също и те се покриват. А сега, ако може Иван да разкаже за събитието. Няма да ви губя много времето. Добър ден на всички. Най-големия капитал на Левски, който е непреходен, е това, че, защото бюджетите и това колко са балансирани, слава Богу, нашия бюджет е изключително балансиран, но той в крайна сметка е една преходна, има преходна стойност. Това, което обаче е непреходно, и това са феновете на Левски.
С гордост за пореден път заявяваме, че сме най-популярният български клуб. Имаме над 1 милион привърженици. Една от най-амбициозните цели, които си поставя новия управителен съвет, е да достигне до всеки един от тях. Във връзка с това искам да ви обявя началото на една програма, една от многото програми по отношение на достигането до всеки един от феновете, която започва управителния съвет, а именно Левски в училище. Има идея, която ще се реализира още от 15 септември до година. До година искам да кажа от следващата учебна година. И тя е, че в дома на всеки един първокласник, който влезе за първи път в класната стая в някое българско училище, ще се появи една книжка, която е посветена на Апостола на свободата Васил Левски. Тази книжка ще бъде подарък от всички фенове на Левски, за всички фенове на Левски и разбира се, тази книжка ще бъде подарък от футболен клуб Левски към около 65 000 първокласници. Това ще се превърне в традиция. Всяка година първокласниците ще получават подарък от футболен клуб Левски, книжка посветена на Апостола. Във връзка с това искам да обявя едно събитие. То е на 16 февруари, вторник от 19.30. Ще се проведе в кино Левски. Това се намира срещу театър София. На това събитие ще се случат две неща. Първо ще има изключително интересна програма, в която ще участват Орлин Горанов и Криско. Второ ще се проведе един благотворителен търг. На този благотворителен търг ще се продадат някои от най-интересните сини, бих казал, светини за последните години. Парите, които ще се съберат от този благотворителен търг, ще бъдат инвестирани в това първокласниците да получат първите си книжки. 2016 година ще бъде началото на година, в която, повтарям, клубът ще направи всичко възможно да достигне до всеки един от своите фенове. Те са 1 милион човека. Това не е лесна задача, но управителният съвет знае как да го постигне. Левски в училище започва. Обръщам се към всички, които са съпричастни с синята идея. Закупувайки куверт за събитието, вие ще спомогнете за това синята тези куверти биха могли да бъдат закупени. Първа информация за тях може да намерите на сайта и във Facebook страницата. А разбира се, тези куверти биха могли да бъдат закупени тук на Герено, нашия фен. 16 февруари, вторник от 19.30 часа. Нека всички станем част от радостта на 65 000, 70 000 първокласни. На куверта е 100 лева и водещи ще бъдат Иван и Андрей на събитието. Така че ще има добавка. Споменахте казуса с отнетите точки. Днес трябваше да се разбере дали отборите от тази група са съгласни на бърза процедура. Имате ли някаква информация официално? Аз мисля, че Пепи горе обясни. Ние не се занимаваме с този казус, но мисля, че той може да ви каже обобщено най-доброто. Горе не е обсъждано. Основните фокуси бяха бюджета, празненствата, представянето на отбора. Не казуса с точките. Това, което видяхме по медиите, всъщност, говори, че най-вероятно ще е по-бавната процедура. Обаче едно нещо трябва да е ясно според мен, то е, че най-лошото, което може да се случи на един футболен шампионат, конкретно на нашия, на фона на това, че отборите са по-малко, два от най-големите отбори вече ги няма, е да не знаеш всъщност какви са точките. Нали, най-лошият сценарий, който може да начертаем за един шампионат, е да не знаеш какви са точките, кой е първи, кой е втори. Това в България се случи. И Левски към момента е единственият клуб, който казва, окей, има спор, искаме наднационално, възможно най-уважаваната инстанция, да каже кой е прав, за да се изчистят всички тези въпроси. Левски отбор, който иска да изчисти този въпрос преди старта на шампионата. Другите, очевидно, решават обратното. Искат да е неясно, искат шампионата на практика да е в най-срамния си формат. Нали, дори в аматьорските лиги знаем кой е първи и кой е втори, а в професионалната група в България няма да знаем кой е лидера. Левски се показва официално с документ. Ние искаме да знаем кой е прав и кой е крив. И то
надполитически за България, тъй като много си говори за политиката в България, ние сме клуба, който иска инстанция, която няма нищо общо с България, не се влияе от някакви вътрешни конфликти, политически, каквито да били, да каже. Другите отбори казват друго. Казват, искаме да не ясно. БФС казва същото. Явно да кажат от какво е страх, защо не искат да се разреши бързо този казус, независимо в чия полза ще бъде. Левски ще приеме всяко едно решение на КАС, така че за нас е без значение какво ще е решението. Искаме просто да получим справедливо решение и да знаем какво правим. Обаче БФС явно се страхува от това решение и ще го отлага до безкрай. Тази връзка, мислите ли си по възможно най-бързо начин на извънреден изборен конгрес на БФС? Това е, да се поставят тези въпроси. Това е също една възможна опция. Значи най-важното нещо е, че ние не сме се събрали не по тази тема на управителен съвет. Имаме достатъчно много сериозни въпроси, които да решаваме и не мислиме ежедневно. Ами, господин Ганев обясни най-просто, нали, позицията на Левски. Левски иска да бъдат решени нещата от независим орган по принципен начин. Нека всички си отговорят на въпроса, нали, кой иска нещата да бъдат справедливи, ясни и прозрачни и кой иска това да не се случи. Мисля, че посланието от днешния ден в това отношение е абсолютно ясно на база на реакциите, ако са, защото ние не сме запознати, предполагаме, че е това, което четем. А цялото това протакане със сигурност не е в интерес на българския футбол и Левски няма отговорност за това нещо. Какво трябва да се случи? Да се подиграва с задълженията си и през професионалните футболни клубове се подиграва с всички хора в тази страна. Какво се случва с едно правителство, когато държавата, която то управлява, не е доволна от него? Хората излизат на улиците и го сменят. Какво трябва да се случи с един орган, който доказано от години не върши никаква работа? Това е риторичен въпрос. През Левски, ЦСКА, Литекс и да не ги изборявам всичките, Българския футболен съюз се подиграва на вас и на всички нас. До кога трябва това нещо да продължава? Ли беше. Ако нямате други въпроси, благодарим ви за присъствието.